Добро утро от Слънчево долене. В момента се намираме в местността Средорек и тук може да видите един от най-старите работници, които ще разкажат малко повече за това как е направено селото и как е изглеждало. Гена, добро утро! Добро утро. Я кажи сега на колко години си ти и 67 години. какво правиш тук в селото? Ми тук окупаваме цветя, садиме, изреждаме дръвчета, за да има красота, да има вид некакъв. Защото тук беше едно време много изоставено. Буреняци има всякъде. Не се минаваше, пътеки нямаше. Сега алеи навсякъде има. Направено при проливни дъждове, вече тия товари задържат водата. Няма такова изнасяне на земята. Всичко стои на место. И селото ни красиво много. А харесва ли ти това, което правиш? Идеално. Затова го правим, защото е хубаво. А хората, посещава ли се от много хора място? Много. Идват много хора. По стотици идват седмици. Колко време работиш тук? Тук съм от началото на бригадата. И сега, Съм един от най-старите в тази бригада. след години, като го виждаш така, Нема нищо общо с където беше. То не се виждаше селото преди. Сега гре от всекъде. какво ще кажеш на нашите зрители и посетители за селото? Нека да дойдат да видят какво красиво село е. Защото не се вижда отдалече и по телевизия, по интернет. Тук на место. За да видят истинската красота.